А там е страми капчето. Долу в долината Сопот. Скачваме купена. Да се каже, сме баш на Белцединия крак в Южна Здравия, в Северна България. Ето тук към пропастите на Южна България в далечината Карлова. Обръщаме се. Купената е в облаци. Поглед към Северна България. И продължаваме по билото към връх Кръстците. Ей там нататък Баба Костенурка и Жълтец отново в облаци. Ей тук вече, както се казва, сме яхнали кончета. Ето така надолу слизаме. Няма седло. Така, в далечината Купена пак е в облаци. Така, това е Кръстците. Купена, да. Много готино така облака, като е висел светил там. Баба Костенурка също е в облаци. Така, хижа Плевен да зумнем. Трябва да е река това.
Тук е велико. Остана не едно екстремно слизане и после се надяваме да е лесничко. То е екстремно слизане от тук надолу. Клип, да. Може? Не знам. Клип. Щом сам си говоря. Това снимам, яхнал съм кончето. Страшно. Да видим страшното и от тази страна как е. Защото наистина е страшно и от тук. Връх Жълтец, т.е. не Жълтец, ами Равнец е нататък. Поглед към Ботев. Изглежда на 0 време разстояние, обаче всъщност не е така. Ето това там е Жълтец. Тези върхове ги минахме днес. Се изкачваме на Барица. След това по Билото. Купена. Кръстците. Костенърката. Е така пътя за Ботев, тези криволичещи серпентини. Нагоре се влиза в скалите.